Абонирайте се за кухнята на Катамарана. Така ни помагате. Здравейте! Днес ще ви покажа моята любима рецепта за свински врат с кост на фурна, глазиран с барбекю сос и мед. Това за мен е една рецепта, която промени много в кулинарията и промени много в представата ми за добра пържола. Сега, тази рецепта е малко по-бавна от повечето, които правим с тук в канала на Катамарана, защото трябва да се подготви месото, това което ще направим сега, и да престои една ножа в хладилника. Сега, за да могат да се случат всички тези неща, трябва да подготвим марината за месото. Какво и как ще мариноваме? Имаме свинския врат, съответно имаме предварително подготвена смес с подправки. Какво има вътре? Вътре има сладък пушен червен пипер, черен пипер, сол, захар, както и чубрица. Добре разбъркана ни подправките. Към тях добавяме и соев сос. След като добавим достатъчно от соевия сос и съответно смесиме подправките с соевия сос, ще трябва да втриеме всички тези подправки с соевия сос в месото. Добре разбъркваме. Имайте предвид, че рецептата е бавна, но доста лесна. Тоест тук няма абсолютно нищо сложно, всичко може да бъде направено от вас изцяло в домашни условия, без кой знае какви предварителни подготовки, като изключим просто престоя на месото в хладилника. Имаме вече подправките. Сега, тук какво ще се случва? Всъщност, подготвили сме си ето тези тавички. Ще направим едно легло от лук за нашите пажоли. Режеме на едри шайби лука. Сега специалистите ще кажат, че така не се реже лук. Най-вероятно е така, но аз не съм специалист. Първо, после на мен така ми е по-лесно. Вероятно е доста грешно, но това може да бъде само тема за други видеа, в които да се опитваме да подобриме това нещо при мен. Отваряме лука на отделните рингове. Сега имайте предвид, че тъй като това е запис в домашни условия, или аз не съм професионален готвач, никога не съм имал и претенции да бъда такъв, след малко ще стане доста плачевно от лука. Взимаме едната пажола, поставяме я върху лука. Сега съм си взел една силиконова четка, с която да си обмажа месото. С подправките. Сега връщаме месото. По същия начин и от тази страна добавяме от подправките. Продължаваме с следващата пажола. Колкото по-добре поеме месото, толкова по-вкусно ще стане. Взимаме и следващата пажола, тази малко по-голяма.
Продължаваме да втриваме. Както ви казах, продължаваме да втриваме от подправките, да бъде така добре обилно втрито. Сега това може да го направите и с ръка, разбира се. Но аз лично ще действам с четката. Сега видяхте, че не сложихме целия лук. Целият лук не е сложен, за да може да бъде добавен в последствие върху самите пържоли. Видяхте това, което ще остане от нашия лук преди малко. Ще бъде добавено върху пържолите. Сега е необходимо да добавим още малко сол на вкус. Също така съм приготвил и зехтин. Сега с зехтина нещата как стоят, за маринатата няма проблем да сложите и повече зехтин, в която да стои. Съответно, сега ще повториме това същото действие и с втората тава. Взимаме втората тава. Взимаме другата глава с лук. Отново режем на шайби. Отново взимаме и поставяме лук отдолу на тавата. Така престояло месото поема и от лука, и от подправките. И става много приятно в последствие като вкус и аромат при самото готвене. Направили сме леглото. И сега взимаме първата пържола. Ето я и нея. Поставяме върху лука, върху леглото от лук. Отново с четката обилно ще сложиме от нашата марината. Така подготвената марината. Значи казахме, ще постои в хладилника до утре. А утре ще извадиме месото и ще го изпечем. Там ще бъде също интересна част. Месото ще се пече между 4 и 5 часа на 200 градуса с фолио, което означава, че трябва да почнем да го печеме относително рано, за да може да стане готово за коледния обяд. Обръщаме. Съответно продължаваме. А какви са вашите рецепти за свински врат на фурна? Напишете долу в коментарите, ще обсъдим и може да ги направим заедно. И последната пържолка. Каквото ни е останало от соса. Я обръщаме. Захарта тук е много важна. Може да бъде и бяла, може да бъде и кафява. С остатъка от лука. Сега вече трябва да сложим върху пържолките, преди да ги запечатаме с фолио.
за да мога да се да поеме месото от лука и поправките. И по този начин да придаде характерния вкус на това ястие. Добавили сме всичко необходимо. Сега отново малко сол на вкус, тъй като ни изненада електрическата солничка, ще минем към аналоговата. Сега няма как да ни изненада. Така. И сега добавяме отново зехтин, в който ще стоят нашите пържоли. Може да го замените с всякаква друга мазнина. Аз лично предпочитам зехтина. Сега нашите... само да разчистиме. Нашите две тавички са готови. И сега трябва да ги фолираме. Готови сме за фолирането. На едно от предишните видеа ми казаха, че урулата с риба съм ги бил мумифицирал. Така че този път внимавам с количествата от фолиото. А вие гледахте ли това видео? Споделете в коментарите дали ви харесва. Ако ви харесва, ще се радвам да се абонирате за нашия канал. В кухнята с катамарана. Фолиото. И сега вече сме готови за хладилника. След като месото вече престоя в хладилника, печем 5 часа на 200 градуса. Както казахме, 5 часа по-късно вече извадихме месото от печката. И сега трябва да подготвиме глазурата. Какво ще използваме за глазура? Първо да видим как са станали нещата. Това е нашето месо, извадено от печката. Сега, за глазурата какво можем да използваме? За глазурата днес ще ползваме готов барбекю сос в комбинация с мед. Може за глазурата да ползвате и домашно направена комбинация от кетчуп, отново с мед. Сега за нашия случай какво правиме? Взимаме соса. Още малко, може би. Страхотно. Взимаме меда. Добавяме от меда в... Да се отворим, отворил се. Добавяме от меда към барбекю соса. Сега, тук въпрос на вкус, дали предпочитате повече или по-малко мед. Аз лично обичам в комбинацията да бъде по... вече да се усеща самия мед. Сега ще ги разбъркаме двете заедно. Барбекю соса и меда, за да се получи еднородна смес. И съответно ще намажем обилно нашите пържоли. Ето го. Сега какво правим всъщност? Можем да махнем лука от пържолите от горната част, за да може да се намажат хубаво. Ето. По този начин нещата ще бъдат идеални. Сега ще можем да добавим обилно количество от глазурата.
След като приключиме с този така интересен процес, ще върнем месото в фурната на горна и вентилатор на 200 градуса за 5-6 минути, колкото да поеме от да се запече още малко и да получим съответно един страхотен външен вид. Така, сега отново към фурната. И само 10 минути по-късно нашата пържола е на лице. Да ви е вкусно! Не забравяйте да се абонирате за канала на Катамарана. Благодарим ви!